Здравейте, аз съм Digital Gamer и сега почваме с Survival Games. Така сигурно ще бъде. Защото ми не е много харесвам. Не, защото ми се подава. Умряхме. Шисли учиха. Както и да е, тук се учиха дисте. Ще се върнем на флогото. Почваме да играем още един Survival Game, защото нещо не бяхме добре. Добре, джойнах се в някой доста страшен и мой сервер. И защо съм паднал, никой не знае. Когато стане на малко секунди, ще почна да снимам. Така, хора, има 20 секунди докато почнем. Даже по-малко. И аз няма да ходя към средата, защото не обичам да ходя там. Те винаги грабват всичко. Аз отивам на там. Добре. Добре, ще умра сигурно. О, не умрях. Добре, че от началото няма full damage. Разглещен съм. А, супер, чест, взех чест. В момента играем Survival Games. Ако не знаете. Survival Games. Така. Те направо ме нареди хайтовете. За което благодаря. Тям да търся други честове, защото това не ми стига. Не ми стига това, хора, не ми стига. Качвам се то, докато не е ме взела с парцалите. Не мислите? Няма някой. Добре, има някой. Не. Това ще е бъде. Какъв си тя? Не. Фак. Хора сигурно не се взем телефон. Но сигурно са обрали всички честове. О, не. О, супер. Това е ли сега ще за мен? Нещо друго. Нещо друго, братлянца. Не ми трябва цяло още едни бутушки към мен. Не ще обхватим всички честове, няма смисъл да гледам да видите. Така. Има някой. Което е така. Падам. Не филмих. Но не ни става много време. Докато свършат Survival Games. Тук мисля, че няма да се кача. Едва ли ще има нещо така. Сега да ще крият като на компа. Различни работи в такива по-скришни. О, супер! Ох, да взема вече.
Супер, супер, супер въртлета. Така. Но вече си имаме по-хубаво оръжие, което е брадва. И ще ги цепим брадлата. Така ще не се хване, не си хак, кажем. Да не това да не е хак. Така, има тези, които в момента никой не е брал. И е хубаво да ги обирам, защото има някакви такива, дето нямат. Не се това чест. Кеват ли? Чест. Чест взима, чест. О, братле, чест. Не видях да го помня. Добре, това искам честа, бе. Така. Така няма нещо хубаво. Добре, супер. Какъв това? Това няма нещо това. И това избяга. Не е. Плюс 25. Коинс. Сладно. Така да видим. Скоро ще се опечем. Така. Бяхме направя понце. О, той има диаманче. Дайте още едно щедро диаманче и далмече не очаквам. Далмече не очаквам, обаче... Тук е страшничко. Ще има нещо. Чакам да има нещо. Има чест. Yes! Айде върточки. Yes! Айде върточки. Супер! Сега само крафтинга ми трябва и късам с даймонд меча. Мисля, че се текшър пака, но... Ай, ще е следващия епизод. Сега... Знаете ли сега какво? Качвам се на спаун сега. Сега без никой да ме е видял, се качвам на спаун. Качвам се на спаун и ви цепа с даден меч. Опа, не. Тук май има тим и те май вървят. Не don't man. Стоят неподвижно. Са събърнати. Добре. Гледахме се събърнати. Те са събърнати. Не. Но не. О, супер. Добре. Айде, браточки. Цепим ги. Тук нататък и цепим. Цепим ги всичките. Не. Само вземем демидж. Само вземем демидж, защото... Ще те убия. Само не го вземем. Добре, не ги знаем те къде са. Но в тази града ще е хубаво да влезна. И ще е хубаво да видим къде се влиза, защото аз съм некоординиран малко. За първи път играя в този мод. Не знам кой къде е. Сигурно са ги научили. Сигурно доста са играли в този сервер. Така. Имаме хубави гашки. Хубава каска вече. Но с броните обаче... Тоест не само броните. Неща не мога да вземе като бяме хора. Това е малко проблем. Не се притесняйте. Тя ме да отрепне този. Само да видим къде да е. Тя ме просто да го убием. Още ли стан, братан? Тя ме седем сила. Бъркай се в честа. Добре, Гавриел Баба, нещо там си бъгнат. Лагав, не знам какъв си. Но си някакъв. Невероятно бъгнат. Добре, тук няма. Ако чувате странни звуци, просто от нас правят апартамента си. И затова се чува толкова много.
Какво ще правим тук? Цепаме с един лакса, надяваме един ноги. Ще цепаме. Така, харесвам бъговете на тези сервери, защото така, изключваме си плюса, защото на дефмач не е трудно. Аре, врата, бързо, някакъв час така. Дефмач. Не, да се не може ли така да ме убие това, бе? Като се бъде на Майнкрафт. Както да е. Мен аз нищо не виждам. Като и да е, надявам се епизода ви е харесал. Ако е така, харесайте го. Ще кача още един клип и довиждане за сега.